Сега директно включваме и доцент Искрен Иванов на пряката ни линия. Здравейте, доцент Иванов. Експерт по международна сигурност, да кажем на нашите зрители. Да. Кажете ми, какво означава всичко това като информация? Има ли риск за националната ни сигурност? Подготвя ли са наистина в България подобна дейност? На този етап няма краткосрочна заплаха за националната сигурност на страната, но има опасност от съществуването на спящи клетки на Хамас на българска територия, защото ние не знаем какви лица преминават през територията на страната и не знаем всъщност какъв точно е произхода на тези оръжия. А просто нямаме ясни доказателства, тъй като става въпрос за стари оръжия все пак, по какъв начин те са попаднали там, кой точно ги е оставил. Има прекалено много неизвестни, така че в краткосрочен план не смятам, че има заплаха за националната сигурност, но определено трябва така и страната, и сектора за сигурност да усили така усилията си в посока на това да се установи има ли спящи клетки на Хамас, защото ние имаме добри контакти с партньорските служби, но малко или много тази заплаха е дифузна, тя е неконвенционална и затова трябва постоянен мониторинг върху терористичните заплахи на територията на страна. Можем ли да влезем в дълбочина с оглед на информацията, ако щете и научните трудове, които се разработват по темата за международната сигурност, за това как действат спящите клетки, за да се организират в европейски страни, в случая защо България, Балканите мишена ли са от гледна точка на благодатна основа, на която да стъпят тези клетки и да организират дейността си извън страната? По-скоро България е един много удобен ход терористичните мрежи и организации да прехвърлят терористи, самотни вълци или цели групи от терористи за Западна Европа. От една причина, от една страна поради причината, че граничният контрол е отслабен, от друга страна, тъй като в крайна сметка ние сме външна граница на Европейския съюз, голяма част от този поток тръгва от Сирия, минава през Република Турция, по-лесно му е да влезе през България. Тревожното е обаче, че тези терористични мрежи използват България за това да съхраняват логистиката си, защото както и да го погледнем, тези открития, които бяха направени, свидетелстват, че на територията на страната има макар и устаряла логистика, която е била използвана за такъв тип атентати или предстои да бъде използвана. Все още нямаме ясна информация за това, всъщност, чие притежание. Но малко или много това буди повод за тревога, най-малкото, защото, пак казвам, проблема е да се установи дали има спящи клетки в България на Хамас. Ако трябва да получим някаква информация от службите, каква трябва да бъде тя? На какъв въпрос трябва да се отговори към днешна дата, след като вече сме научили всичко това от германските издания от една страна? Втори път е потвърдено от МВР. Аз ще повторя отново, че за мен няма в краткосрочен план заплаха за националната сигурност, но това, което ние трябва да знаем и за което трябва да сме информирани, има ли на първо място радикализация в България, има ли процеси по радикализация, които засякат пряко определени малцинства и които се мотивират, които тръгват така по вдъхновение от тези трансгранични терористични мрежи, не само Хамас, Хизбула. Те са много. И на второ място има ли спящи клетки на тези организации на територията на страната, защото червената линия от това да има спяща клетка до организирането на терористичен атентат е много, много малка. Ако трябва да се вземат някакви мерки, понеже споменахте контрола на границата, трябва ли той да се засили неминуемо? Разбира и нещо се, друго, трябва ако да разбира се, има което да се направи. Аз мисля, че тук дори бихме влезли в политическа риторика най-малкото, защото ние виждаме, че в момента падат границите по въздух за Шенген, но все още нямаме дата за присъединяване по суша. По-скоро усилията към това да се предотврати такъв трафик на оръжия към Европа трябва да бъде част от нашите общи усилия заедно с европейските ни партньори за пълноценното присъединяване на страната в Шенген. Защото такъв тип открития дават повод за това да има съмнение в способностите на България да гарантира сигурността на границите си.
Понеже споменахте Шенген в този контекст, смятате ли, че тази информация може да ни попречи за приемането ни по сухопътни граници в Шенген? Не, по никакъв начин не считам, че може да ни попречи. Да, тя би била един много така удобен кос в ръцете на онези, които не искат България и Румъния да влязат по суша в Шенген. Тя определено е червена лампа за това, че има проблеми в националната ни сигурност, които трябва тепърва да се решат, но не мисля, че така един толкова малък казус би попречил на България да се присъедини пълноценно към Шенген. По-скоро важното е да се установи дали наистина на територията на страната има терористична активност. Благодаря ви, доцент Иванов, за това, че се съгласихте да се включите в ефира. Ние абсолютно в късните часове с нощи ви се обадихме веднага, щом излезе информацията. Благодаря още веднъж за това, че се включихте и бяхте част от ефира на Твоя ден.